Батки, какви палатки, бе, тук е така забава. Айво, тук е такава забава. Цела вечер мога да се люляте. О, ето е и другата атракция на паркинга. Полиционери. Е, те алармата пуснаха, вие. Тя си джинетката, всички се возиме. Поробваме сега. Тази е много яка, защото двамата може да карат. Малката, ти казвам, аз отдете мога да я стигна. А пък на тротинетка ще я гониш по-лесно, да, така? Чантата не е там, а? Папарак. Обаче много, кулата е много красива. А виж това как е направено с гуми, не се удръж да те боли. Да, да. Защото обикновено като тряснеш под земята и ти става гадно. Има ли луна, бе? Няма. Тя, ама, може да скачим по стълбите и сега да видим какво става на това.